Здравейте, отново сме в Minecraft Pixelmon. Както помните, си търсех птици, за да летя с тях. Ми намерих си Ферол. Когато вазва нямаше смисъл, играх зад кадър и то доста. Ето, Ферол си лети и то много добре. Много хубава птичка е Ферол, особено за летене. Много добре лети. Да. Ферол наистина много добре лети. Да. Втората птичка, която си намерих е Стараптор. Мисля, че беше. Ето Стараптор. Да, Стараптор. И той може да лети. И вместо това си намерих още много други покемони, плюс той си намерих и Понита. Която Понита мога да яздя. Един момент с нещо се бъгнем. Ето ни е Понитата. Аре бе. Ето. Да, не се вижда от главата, за което много съжаля, но най-важното е, че нашата Понита може да плува, може да скача и е много добро конче. Ко става, бе? Чакайте, че се изтрепя тъй като я яздя. И както виждате, имаме много други покемони, освен тези, които сега ви показвам. И сигурно се чудите, но как така? Когато такова, ти си хакер, защото имаш покемони, които преди ги нямаш, а старите ти са сигурно някъде в теб. То не е така. Вижте. Значи, като си фаните някой друг покемон, аре бе, Стараптор, чайте да го направя. Като си фаните някой друг покемон, то ви го записва в PC. Ето, фанах си Зубат, имам си Чармандър, фанах си Старли, имам си Електрода, фанах си Пиджиото, фанах си Мяут. Сега ще ви покажа Мяут. Не, стой на място на той. И ще ви покажа Пиджиото и Зубата. Общо взето това са ми всичките покемони до момента. Мяут. Ето го Мяут. Мяут. Окей. Другия покемон, който искам да ви покажа е Зубат. Зубат е това нещо. И си го имам на 10 левел. Следващото, което трябва да ви покажа е Пиджиото. Пиджиото всички го знаят. То е птица, отново. Която птица обаче не можем да яздим. Ако се чудите как да яздите покемон, натискате с десен бутон върху него. Един момент. Ето, сега взимам Ферол, слагам го, натискам R да го взема, в смисъл да го призова и цъкам с десен бутон върху самия Ферол, след което съм седнал върху него и просто си летим двамцата без проблеми. Щом искате да се свалите, даже вие не знаете как се лети. Лети са с Space. То кой не знае как се лети. Ако искате да слезете надолу, просто пускате Space-а. Ферол или птицата, която сте си избрали, не може да стои на едно място във въздуха. Просто не е възможно. Когато искате да слезете от избрания покемон, който яздите, просто натискате R. С който R също го и пускате. Един момент, че Ферол ми се бъгна. Ето, да, хора, това ще е всичко за клипа. Просто исках да ви покажа покемоните, които съм си фанал.
Да, това ще е всичко за клипа. 5 минути е, 5 минути клип, 5 минути клип, толкова се обяснението. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте, за да ме следите всеки ден. И ще се видим в следващия клип. Чао!